Здравейте, фенове на София Филмфест! Аз съм Александър Косев, режисьорът на Петя на моята Петя. Филмът, който няма търпение да бъде видян от вас, българските зрители. И това ще се случи скоро, много скоро, на София Филмфест. И както една велика група пееше Show must go on, да знаете, шоуто никога няма да спре. До скоро!